Скъпи приятели, по случай новата 2018 година, Ненчо ще направи една благотворителна цел. Ще дари своите долни сливици на някой абитуриент. Ненчо, новина. Дари сливиците си сега. Да, само не знам на кое викаш долни сливици. Аз съм чувал за горни сливици, които се ползват за пречистване на въздуха. Софийския, хубави. Зойка, само за долни сливици. Възхищавам се на изключителния ви английски език. Чувството за хумор също така. Ама ще ви помоля все пак, деца, ни гледат, ще загубим аудиторията. Като става въпрос за английско чувство за хумор, що се облече като Риголето? Как, защо? Защо само от неговото време? Защото Той е спеко заради мен. Аз предлагам да видите какво е истинско чувство за хумор и то английско направо от извора. О, да, реали. Ще вечереш? Let's see. По случай новата 2018-та, премиерът на Великобритания Тереза Мей поздравява всички западни и източноевропейци с пожелание за много им здраве. Happy New Year!